Слушайте внимателно, фенове на технологиите. Големи промени идват в европейския дигитален свят. Може ли следващият световен технологичен гигант да има европейски паспорт? Европейският съюз току-що даде газ с ДСА и ДМА. Два нови закона, създадени да държат под контрол технологични гиганти като Google, Apple и Meta. Представете си го като съдии, които най-накрая надуват свирката в игра, където големите момчета си правеха собствени правила. Сега, пазачите на врати не могат да блокират конкуренти или да промотират само своите си неща. Те трябва да играят честно или да се изправят пред огромни глоби. Просто попитайте Apple и Meta, които получиха сериозни наказания през 2025 година. Но това не е всичко. Европа също така подкрепя думите си с действия. Стартира Европейската инициатива за технологични шампиони и налива милиарди в местни стартъпи. Целта – да се развие роден технологичен титан, който може да се конкурира с Силиконовата долина и Китай. Какво означава това за България? Родните финтек, SaaS, AI и киберсигурност стартъпи най-накрая биха могли да пробият, ако успеят да се адаптират достатъчно бързо. Рискът, недостатъчно ресурси или ноу-хау, за да играят в голямата лига. И така, може ли Европа да изгради свой собствен технологичен шампион до 2026 година? Може би. Ако новите правила предизвикат истински иновации, ще видим европейски гигант да се издига. Ако не, може просто да видим повече препятствия за малките играчи, докато САЩ и Китай излизат напред. Едно е ясно, надпреварата е в ход и 2026 година е по-близо, отколкото си мислите.